90% от успеха на лечението е преди процедурата. Ето какво трябва да знаете. Планирането на лечението започва с анализ на параклиничните данни, анализ на здравословното състояние на пациента. След като направим анализ, т.е. че пациента е подходящ за евентуално лечение с импланти, се прави на пациента дигитален мокъп. Това показва как биха му изглеждали зъбите в завършен вид. На базата на този мокъп се изготвя хирургичен водач и този хирургичен водач се използва за абсолютно прецизното поставяне на импланти, независимо дали ще са 4 или 6. Имплантът не е просто поставяне на винт, процесът изисква планировка. Първата част е анализ на здравословното състояние на пациента и параклиничните данни. Втората стъпка – дигитално изображение на зъбите, как биха изглеждали в завършен вид. Комуникация с пациента, дали ще му допаднат, дигиталната визуализация на зъбите и ако му допадна дигиталната визуализация на зъбите, въз основа на нея се изработва хирургичен водач. Този хирургичен водач служи за навигиране на позицията на имплантите, т.е. за максимално прецизно поставяне на имплантите. След като бъдат поставени имплантите, на базата на дигиталната визуализация, която е вече одобрена, се изработват временни зъби. И на следващия ден след процедурата тези временни зъби биват поставени в устата на пациента. Впоследствие, когато мине периода на интеграция относно постоянните зъби, се комуникира отново с пациента дали желае някакви допълнителни промени съгласно първичния дизайн на зъбите или желае абсолютно същия дизайн, като временните зъби да бъдат и постоянните.